Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа един от най-поръчваните ни комплекти – кухненска мивка, смесител и сифон. Модела е Рига 60, цвят черна, с смесител 9700 с дърпваща глава и два режима на струя и черен сифон. Цената на комплекта е 256 евро с безплатна доставка до офисния конт. Мивките са налични, се изпращат в рамките на 24 часа. Мивката е произведена в Полша с 35 години гаранция, устойчива на надраскване, температурни промени, обезцветяване и всички останали необходими нейни качества. Мивките се продават изключително добре в цяла Европа – Германия, Франция, Италия, Белгия и други европейски страни. Цвета на мивката е мат. Няма гланц, изцяло матирана, понеже е такъв е цвета на естествения камък. Мивката може да бъде поръчана в 5 цвята: черен, графит, сив, бежев и бял. Като цветова комбинация с аксесуарите също може да бъде направена. Примерно сива мивка с сив смесител с издърпваща глава. Към мивката могат да бъдат добавени аксесуари, които са изключително полезни за ежедневни задачи. Единият е кухненска дъска, която може да се мести по цялата ширина на мивката. Дъската пасва перфектно на ръба на мивката, понеже е създадена точно за нея. Другият аксесуар, който може да бъде добавен, е отседник. Отседника също е изключително практичен, понеже може да отсеждате, да сушите и да изминате директно неща върху него с помощта на смесителя. Ако желаете по-отделно нещата, цената на мивката е 139 евро, отново с безплатна доставка. Смесителя е 89 евро, а сифона е 35 евро. Размерите на мивката са 58 на 50 външни с корито 39 на 54, дълбочина 20. Достатъчна, голяма, практична и удобна за ежедневни задачи. На посочените места може да бъдат добавени други аксесуари, като дозатор за течности или управление за автоматичен сифон. Това си е по ваш избор. Мивката идва заводски с един отвор пробит за смесителя. Линк за поръчка на комплекта ще оставя под видеото, а сайта ни за директни поръчки и други модели е granitnimivki.bg. До скоро!